Прозорецът не беше толкова синьо. Малко, 5,200. И да го приближим към нея. Добре. 5,200 така. Ето като съм вътре и говоря, той просто ме спря и каза, нали, здравей, аз търсите навсякъде, нямате никъде, в нито една агенция. Много исках, нали, да дойдеш на кастинг, покани ме и аз реших да се явя. Явих се и така стана. И бях, вау, окей. Явно имам нещо за учене там. Или трябва да се запозная с някой човек там, или с много хора. Да, така че ролята си ме избра просто. Не аз нея. И тъй като аз имам 4 снимачни дни, не съм през цялото време, така че малко влезнах в вече работен процес, нали, той кипи, се носи в един кошер, нали, всеки си знае неговото и е малко... Беше леко напрегнато май първия ден, но добре. И мисля, че е супер. Хората са много сплотени, доста сплотен екип и се работи лесно. Трудно ми е да изиграя толкова ядосан персонаж, тъй като може би във всички сцени съм много яростна към мъжа си. Аз по принцип не съм такъв човек и ми е трудно, защото не знам дали е достатъчно или пък давам прекалено малко. Затова много благодаря на Ники, че ми казва дай още или пък намали малко. Но е интересно отстрани. Най-интересна ми беше сцената с Николина, тъй като там трябваше да бъде много рязко пречупване между всъщност нейния яд в началото и след това пречупването и това, че аз си казвам, че ще се грижа за децата и ще им бъда като майка. Най-интересна и най-трудна като сцена до момента, тъй като там трябваше да се види все пак и човешкото у Оля, нали, като майка. Но да, ролята е малка, но пък много интересна. Особено от жена, която като от майчинска страна, тъй като и аз имам детенце. Да, е интересно как поемаш грижата за ни 4 деца и се грижа за тях като за свои. Първо с много четене, второ аз по принцип уча като с наблюдаване и затова винаги аз гледам страшно много филми, страшно много сериали и наистина колкото и смешно да е, си крада много от другите актьори, от колеги или от световно известни звезди. Тоест, гледам да го вкарам в себе си като емоция, най-вече и от самата емоция изхождам от това, което ни е зададено като актьорска задача. Дали ще бъдеш ядосан, нали, той има страшно много опции точно как трябва да се случи, но и от характеристиката на героинята, каква е тя, с какво се занимава. Да, много неща, но най-вече чрез кражба. Аз лично, тъй като съм имала най-трудните ми сцени винаги са били силно емоционалните, в които има или силна ярост, или много силна тъга. Връщам към собствения си опит и към мои лични преживявания, които са ми били сходни на това. Тоест, моменти, в които съм била изключително наранена или изключително тъжна и някакси настройвам мозъка си на тази чистота, за да мога да преживея тази емоция и да я изразя отново. И да предам самата емоция, така че да докосне зрителя. Тъй като аз държа и много искам да бъда възможно най-естествена на екран, което при мен се случва само по този начин, когато върна това мое усещане, нали, като дали ще бъде тъга, ярост или щастие, нали, винаги връщам назад. Даже често си правя такива задачки. Ще мога ли от супер щастлива да влезна в тъга и след това ярост и колко време ми трябва за нещо подобно? Колко ще ми е трудно, ще успея ли? И да, то е до концентрация, честно казвам. Успяваш, но наистина трябва да се концентрираш и тук става въпрос наистина за тишина, концентрация, за да можеш да си влезеш в този мод. Но аз никога не съм доволна от себе си, пък и за мен е голям плюс, когато работя с
такива колеги, че наистина уча докато работя с тях и уча от тях и си взимам от тях. Аз съм голяма крадла. И винаги съм била. От дете съм такава. Защото аз занимавам с танци и при танците е било също. Не, то е артистична кражба. То не е... Но е важно за мен, наистина. А ти ще стана актриса? Що пък не? Мисля... Не, просто винаги съм обичала киното, винаги съм обичала сцената. От 4 годишна съм с танци, се занимавам с изкуство и с рисуване и даже и с пеене. И винаги ме е влечало натам. И реших да пробвам. И то божа работа просто се получи, без да натискам натам. Някакси нещата сами се нареждаха така, че аз през живота ми съм била, мисля, на 3 кастинга или 4 кастинга. Мисля, аз не се явявам много и правя само нещата, които наистина харесвам и имам вътрешното усещане, че трябва да го направя. Аз смятам, че най-добре се учи докато работиш. Това е, за мен поне, моят път е бил такъв. Въпреки, че съм учила и в момента завършвам актьорско майсторство, аз съм научила всичко работейки и без дисциплината, без това да знаеш работата на всеки един, айде не на всички, нали, на целия екип, но наистина работата с екип, дисциплината и работата вече със себе си, която също е на следващото ниво, е много важна. Да, в университета учим много важни неща, но наистина работейки, те ще видят, че просто си на съвсем различно ниво. Аз лично щях да се откажа от университета, ако не бях започнала да работя в киното. И първата ми роля, аз реших да отида на кастинг, само и единствено за да разбера дали това е моето нещо, дали да го продължа, тъй като не бях особено доволна от обучението си. И всъщност разбрах, че толкова много го обичам, че толкова много искам да го правя, но искам да го работя, искам да се уча от хората на терен, защото имаш толкова много неща да научиш от тези хора. Страшно много неща. И другото, което е, говорете си с хората, питайте ги, всеки ще ви отговори, всеки ще се занимае с вас, разбира се, не докато снимате. Но до момента не съм срещнала човек, който да не ми обърне внимание и да не ми отговори на въпроса и да не му е приятно, че го питам. Всеки се радва, нали, когато имаш интерес към неговата част, към неговата работа. Така че, да, бачкане, много бачкане. И ще се получи някога. Аз съм много вярваща и не само, че съм много вярваща, аз съм и... не знам как ще прозвучи. Аз усещам силата, която ме пази, усещам, че имам някакъв ангел-хранител, който е до мен, защото не доста пъти, но така имало е пъти, в които съм преживявала тежки състояния, в които съм усещала, че нещо ме спасява. Буквално на косъм. Също така и членове на моето семейство, за които съм се молила и ми се е помагал. На тях се е помагал. Така че да, аз съм вярваща. И смятам, че и това беше беше много важно аз да дойда да снимам този филм, за да се запозная точно с тези актьори, точно тези хора, които са още по-вярващи. И някакси ми открехнаха една цяла врата към вярата. Беше много интересно преди няколко дни, когато имахме общите сцени, защото и Кръстю Фазанов говори от едната страна и аз го слушам и говори толкова интересни неща. Направо аз го гледам и така не мога да повярвам колко много информация се казва и как сякаш наистина те води натам и аз наистина ще отида в неделя на църква, въпреки че между другото никога не съм ходила. За мен някакси църквата никога не е била толкова важна, ми самата моя вяра. Аз съм ходила на църква само за да се помоля, когато съм имала нужда от това нещо. Нали, не съм била там всяка неделя. Но беше много красиво, като един проповедник, нали, как ти говори нещата и просто те води на някъде. Но да, вярваща съм по мой собствен начин, въпреки че много хора това нещо го оспорват. Нали, казват, че няма такова нещо като
да си имаш твой си начин на вяра. Докато аз просто си усещам тази сила, която си е до мен, някакси си ме води и аз я слушам. Ами има я вярата някакси. Знаеш ли, на мен кое ми е едно, някакси го има спокойствието, някакси има го едно, че все едно някой те пази, все едно някой е до теб, все едно някой те показва пътя, нали, и това какво трябва да ти се случи след това, което е много странно. Кръстю, примерно, когато говореше онзи ден, той говореше с една такава усмивка. Направо целият блести, докато обяснява и е много интересно да гледаш отстрани. Аз просто, пак казвам, направим чувство, че ми течеше мед от някъде, като го гледам как обяснява и разказва и за хората. Аз, честно казвам, историите, дори така са ми минавали по ушите, аз просто го гледах и съм го запомнила като една картина. Толкова беше красив. Той е много благ. Аз много, за първи път работя с него. Аз също. Много ми хареса какъв много благ тип човек. Да, много мил, много добродушен и такъв. Много мил. Всъщност всички актьори, всички хора, с които се срещнах, бяха такива. До момента аз не съм видяла някой, който да е... Нали, освен, разбира се, крясъците, когато стане напечено. Да, всички са много благи. Аз много се радвам, че имах тази възможност и че така ми се случиха нещата, че мога да участвам в продукцията и да се запозная с всички. За мен най-ценното нещо, освен работата върху себе си, е запознанството с различни хора. Това винаги ми е било много ценно. Аз ценя наистина самото запознанство, защото все едно се запознаваш с, нали, различните души на различните хора и ти просто, още като ги видя, като ги погледна в очите, знам какви са. Аз просто, да, имам си едни хора, с които си общувам и да. Правиш си колекция от хора и си слагаш шишета. Правя си. Колекция от души. Абе, хубава работа е това. Хубава е работата на актьора. Постоянно се запознаваш с нови хора. И си някакси отворен. И със всеки си общуваш, и със всеки правиш различни неща. Много е вълнуващо. И пееш, и танцуваш, и яздиш кон, и стреляш с лък. Много яко. Кой не иска такъв живот, извинявай. И всеки път да си различен. Или нещо, което да е толкова да ме изкара извън мен самата, да е много различно от мен, за да се видя, да се провокирам, да видя мога ли да го направя това нещо. В смисъл да ми е трудно. Защото реално успяваш, ако ти е трудно. Ако цял живот играеш лесни роли, ако цял живот играеш точно тези роли, дето казваш, то просто ти пасва, какъв актьор си ти? В смисъл, аз не виждам провокацията в това. Ако мога да изиграя 3 роли и още, примерно, да са коренно различно от това, което съм играла, ще бъда много щастлива. Защото иначе не виждам смисъл. Нали? Иначе е малко четкане такова. Не, че ставаш... Да. Отиваш, правиш това и знаеш как се прави. Аз затова на Ирена много и се зарадвах. За косата. Това за мен е страхотна сила. Ама тя е много добра. Много. Тя нали не е актриса по принцип? Актриса е? Актриса е? и модел, да. И модел. Аз като видях как се настроя, викам. Защото много е трудно. Много. Това е невероятна сила. Невероятна, като човешка сила. Мисля, това е да си готов на всичко за тая роля. Това е наистина много голяма сила. И аз тогава, като я видях, си казах, бре, аз мога ли да го направя това нещо? Не знам, наистина не знам. Дали имам тази сила като нея да го направя. Според мен въпрос на момент. Да. Не само въпрос дали сега можеш, в момента, в който те решиш и ще се наложи, тя си от тогава идва. Да, факт. Не, и той е много до настройка и наистина за самата роля, как ти я виждаш, защото да, ясно е, че режисьора е най-важно, защото той вижда цялата картинка, обаче понякога, мен винаги, примерно, когато прочета една сцена, винаги си представям как изглежда. Нали, след това казвам и вече режисьора преценява дали има нещо от моето, което може да се включи, защото все пак всеки актьор си дава и от себе си. Нали, аз да го изиграя някоя друга актриса, нейното ще изглежда много по-различно от моето, то е ясно.